Здравейте хора, аз съм Транев. Днес ще ви покажа как да си направите интро, нали? Аз ще ви покажа по-подобен начин. Аз не ще ви правя едно приложение, наричано Blender, но има и едно друго. Само че ще се върна за минутка, линка ще има за това, там където на този сайт, долу в описанието, и сега ще се върна. Ето ни и пак, и да ето го и на самият сайт, долу ще има линк долу в описанието, си изберете някой интро. Аз ще избера примерно това. Цъкате Open in Clickmark. Изчаквате. Идвате на ето това тук и търсите текст и си пишете, аз ще си напиша моето име. Така. Опа, да, забравих, че трябва да натискаме така спейса, не спейса, Enter. Там. Забравих да видите купчета. Така, след като сте го направили, идвате на Download. Тук може да си разберете какво искате. Аз към баланса. И тук аз предпочитам да имам това. Start Video Render. И ще се върнем след като се изтегли. Сега се връща. И да, хора, ето ни пак. И след като ви се изтегля, което отнема между 3 и 4 минути, цъкате Download your video. Окей. И почва да ви се изтегля. Ето. Нека да видим как е станало моето интро. И да, това ще всичко от мене. Ако ви е харесвато, дайте палец нагоре или се абонирайте. Това беше всичко от мен и до скоро.